сега ще направим една муха, която е изключително ефективна за големи кефали и за разпър. Може да се прави в различни варианти, в зависимост от целите, които искаме да постигнем, времето, ръката и прочи неща. Това са материалите, които се прави. Това е термосиликон, който е популярен за други дейности. Общо взето в всички други направления, но не и в мухарството до този момент. Целта е да направим една попова лъжичка, имитация на попова лъжичка, само че с помощта на термосиликон. За подготовката на тези неща са необходими два материала, които ще изберем по цвят и по вид. В случая имаме едно зелено брокат и сребрист брокат. От тях си изрязваме две дискчета малки, които да съобразиме с големината на поповата лъжичка. И както виждате, съм ги нанизал на куката. Това, което сега трябва да направим, е да направим така, че да може да осигурим ротация. Както виждате в момента, аз мога да ротирам, защото това ще ми е необходимо за оформянето на главата на поповата лъжичка. Това ми е нагряването на термосиликона. Започваме да ротираме, като идеята е да не се допира пламъка до термосиликона, просто от разстояние да го разтопи. И тук става голямата магия, защото термосиликона има тенденцията поради някакви вътрешни сили да се оформи като една капка. Коста малко внимание, разбира се, и е много важно да направим така, че куката да е соосна, т.е. на менгемето на соосна на ротацията. И виждате в момента как той се разтопи и общо взето се получи като една много равна и правилна топчица. Имаме време за реакция. Необходимо е малко да си намокрим ръката, за да може да оформим главата на поповата лъжичка. Ето в случая нещо такова. Хубавото при изработката на тази муха е, че винаги може да се коригираме. Ако решим, че не ни харесва тази форма, която сме направили, може да повторим цялата процедура с загряването и оформянето. И от тук нататък е много просто, защото може да сложим директно един монтажен конец, който може да е по-груб, тъй като ние по принцип ще търсим доста големи риби и тези малки подробности при правенето на мухата не са чак толкова от голямо значение. Един монтажен конец. Аз за по-голяма сигурност, тъй като ще работим с големи риби, брутални риби, предпочитам даже да бъде фиксиран с малко лепило. И това, което трябва да направим, е да добавим малко заешки козини от заек. Аз лично предпочитам и съм установил като най-ефективен цвят за този тип муха черния заек. Ето. Малко ще променя вече ъгъла на мухата, защото ще ми е по-удобно за работа. Поставям си снопчето козина от заек. И това, което трябва допълнително да направя, аз разбира се ще го подлепя още малко. И в случай трябва да добавим малко дъбинг, за да скрием това, което сме направили с конец. Това е дъбинга, който ползвам за скриване на конеца. Прави се по елементарен начин. И практически мухата ни вече е готова. Остават няколко малки детайли, които трябва да добавим.
6 калпа, 2 са въпроси. Това е да направим очички на толковата лъжичка. Може да се ползва произволно всякакъв лак, с който разполагаме. Желателно да е някой, който да е по-траен, защото очакваме сериозна борба с рибите. И сега трябва да оставим това нещо да засъхне. Това е завършения вид на мухата. Трябва да изчакаме да изсъхне, разбира се. И от тук нататък може брутално да се ползва за всякакъв вид риби. Ето един друг модел, който е също много предпочитан. Виждате, че комбинацията е между зелено и червено. Като червеното е брокат, нали, да дава малко по-атракторен дизайн. Това, за което много трябва да се внимава, за да бъде ефективна тази муха, това е, че размера не трябва да е нито много голям, нито много малък. Трябва да се оцели точния размер, защото в момента, в който направим голяма или малка муха, в един случай детонацията при водняването ще бъде изключително груба и ще гони рибите, а пък ако е много малка, ще всъщност няма да е атрактор на практика и няма да може да ги предизвика да обърнат внимание на цокването. Но това е муха, която се е доказала във времето, лови навсякъде и всичко, така че горещо препоръчвам.